Здравейте! Вас какво ви прави щастлив? Здравейте! Ами лично аз смятам, че склерозата прави хората щастливи. Баба ми имаше склероза и беше много щастлива жена. А, тя си мислеше, че е дядо ми и я, ни караше да наричаме Марин. И Марин на един ден излезе за хляб. И го нямаше и я, и я нямаше. Някъде около 2-3 седмици я нямаше, нали? И вместо с хляб се върна с комоцио. И ние тогава опитахме за първи път италианска кухня, нали? да видим какво е това е италианска циганска баница. Това е някъде от Неапол, неаполитанска циганска италианска баница, нали? мажеш филия с грес, наръсваш се с сочица и отгоре настъргваш обилно комоцио. И това е, искам да ви кажа, че е невероятно вкусно. И така цялото семейство яде заради склерозата нали? на баба. Marie. А телевизия гледате ли? Ами вижте, значи аз телевизия имах телевизор на времето, обаче трябваше да ползвам антената там за едни сглобки и я използвахме в мината. И нямах антена дълги години и не мога да събери пари нали, да си купа антена и карам си нови, нали, да, Да, да играе новини, примерно, нали и така и се веселим вкъщи. В това отношение е насажда ли песимизъм телевизията у хората? Не, в никакъв случай. В телевизията работят само уроди, ако, ако ви е право впечатление. Не? Хора с недъзи, такива грозни, болни, генетично болни хора работят в телевизията. И от тази гледна точка телевизията е надежда. Това е лъч светлина, защото не всички можем да работим с кирката. Не? трябва нали, болните хора и те да работят някъде. И затова там им намират работа нали, в телевизията. А Иван и Андрей гледате ли? Баба ми на времето казваше, баба ми Марин, ми казваше синко, защото тя ми беше и баща, не дай да се полиграваш на уроди. Пък при тях нали, има в изобилие от недъзи. Нали, малки очички, къси ръце, пръстите са мънички. Нали, така, като Абе така, лечи си, че са болни хора, някакси така, неизлечимо болни хора. И не може да това да предизвика смях. Много хора им се подиграват нали, на недъзите, на, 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 но това не е хубаво. Човек трябва да уважава и болните хора. Разбирате ли? От тази гледна точка аз ги уважавам, Иван.